А сега Краси Бой ще ни срещне с бившата звезда в художествената гимнастика Кристина Рангелова. През 2004 година заедно с Амбала тя печели бронзови медали на Олимпийските игри в Атина и малко след това сякаш потъва в дън земя. Но не си мислете, че Кристина избрала лесния път, след като спира с професионалния спорт. Заедно с съпруга си тя заминава за Ирландия, където стартира от нулата, за да стигне до позицията треньорка на националния отбор по художествена гимнастика в Ирландия. Сега Кристина е решила да се завърне за постоянно в България, а причините са повече от любопитни. Гледайте! Здравей, Краси! Кристина, здравей! Много ми е приятно да се запознаем. На мен е, благодаря за поканата. И аз ти благодаря, че откликна. Уважаеми зрители, представям ви Кристина Рангелова, наше златно момиче. Едно леко позабравено златно момиче. Виж какво, вече има по-златни от нас. Да. Така че не съм точно златна, но... Но много успяла. Да, за годините, които бяхме ние в спорта, да, бяхме успяли. Да кажем, Кристина, ти си бронзова медалистка от Олимпиадата в Атина, Атина, нали? 2004 година, да. Това е уникално постижение. За годините си беше уникално, вече не чак толкова. Имаме нови златни момичета, които са постигнали много повече от нас. Най-любопитното е, че ти след този успех голям за мен, изчезваш от светлината на прожекторите. Сякаш потъваш в дън земя. Така беше, да. Заминах в Ирландия да живея с моето семейство. Но ще ти разказвам. Да, имаш много да разказваш, нали? Имам много да разказвам, за това, ако искаш да седнем. Заповядай. Благодаря. Криси, може би трябва да започнем от самото начало. Да се върнем към онзи велик момент, в който ти ставаш трета на Олимпийски игри в Атина. Много са силни чувствата в този ден и помниш го, цял живот го помниш. Липсва ли ти 18 години по-късно? Ами да, много ми липсва. Липсва ми да съм състезател, да ходя по състезания, да преоткривам нови неща. Липсват ми моите съотборнички, липсват ми треньорките. Все едно да ме питаш дали ми липсва семейството. Да, липсва ми, същото е. Разбира се, ти го осъзнаваш на много по-късен етап, както и сегашните момичета ще им трябва, може би, години да осъзнаят какъв фурор са направили. Така и ние бяхме деца и доста по-късно осъзнахме тежестта на медала. В 2005-та след световното първенство в Баку, където ние спечелихме златен медал на ленти и станахме световни шампиони, аз се отделих от спорта с мисълта да създам семейство с моя съпруг и да си родим детенце. Така и се случи. Родих моята дъщеря Никита и 7 месеца си я гледах вкъщи, при което целият отбор осъзнахме, че още много ни си игра, имаме тая тръпка. И решихме да се завърнем, разбира се, с едно такова запитване към федерацията, дали биха ни приели отново. Направихме едно контролно. Чакай, това контролно състезание колко месеца беше след като беше родила? 7 месеца след като бях родила, ние решихме да се върнем. В този момент не беше ли с едни 5, 10, 15 кг. Бях много слаба. Бях дори по-слаба от преди това. Бях 53 кг, а моите състезателни са 55. Защото бях страшно изморена. Грижите покри детенството така ми взимаха от силите и бях много слаба, да ти кажа. В началото, като се върнах да тренирам, беше много смешно, защото аз по време на тренировката от време на време прибягвах до съблеканата да си кърма детето и прибягвах обратно на килима, нали, да играя. Това беше върха на сладоледа. Кърма, връщам се, кърма, връщам се. И така, докато не тръгнаха на градина. Колко време продължи това след завършването ти да си с дете в скута и в същото време да си в залата? Ами по стечение на обстоятелствата продължи 2 години. Опитахме се да помогнем на Българската федерация, като се завърнахме. Те тогава нямаха отбор, нали, който да продължи успехите. Разбира се, не знам дали е разбира се, но не успяхме, нали, да го направим и следователно се отказахме. Дадохме път на младите. И ти изведнъж изчезваш. Ами, да, отказахте се и ти изчезна. Знаеш ли кое беше интересното? Като се прибрах от световното, решихме със съпруга ми да си направим второ детенце, което стана от раз. Родих си го и вече си починах една година. И сега
почнах да мисля, нали, къде да се реализирам. На колко си години в този момент? Ами на 25 бях. Да. Още млада, така с мечти. И моя менеджер ми намери една оферта за Ирландия и с идеята децата да научат английски и заминахме. То първо беше за седмица, за месец, нали? Нямаше опция, нали, да останем там дълго, дори аз не знаех, че ще емигрирам. Но така стана, че те ме поканиха после за 3 месеца, за година. Какво правеше? Каква е тази оферта? Бях треньорка на един клуб там. В началото живеехме доста скромно дори. Мъжа ми също работеше, аз работех в клуба, нямаше как да си оставя децата на градината, тъй като там е частна, нали, с плащане. Не разполагахме с такива финанси и си взимах децата в залата при мене. Първите 2-3 години ми беше много студено. Не съм като треньор там, мръзнахме постоянно с тези деца. Вие знаете в Ирландия колко е студено, да, нали? Да. И така, малко по малко сменяхме залите, намирахме по-комфортни зали, по-топли и с езика напредвах, с контактите напредвах, успях да си изграда имидж малко по малко. И 2014 година успях да си отворя мой собствен клуб, защото имах идеята да изграждам елитни състезатели. Осем години по-късно аз вече разполагах с 6 треньора, с 6 съдии, около 100 деца, от които 50% съставляваха националния отбор на Ирландия. Много е трудно да успееш в чужда държава. В началото не говорех добре английски, така че съм много горда от това, което съм постигнала абсолютно сама, без никакви връзки, без никой, който да ти помогне, няма на кой да се облегнеш. Да, изключително съм горда от това, което съм постигнала. И не закъснява предложението и за национален треньор. И така, вече 6 години съм треньор на Ирландия. Какво свърши в националния отбор на Ирландия по художествена гимнастика? Това беше една държава без никаква художествена гимнастика, когато аз заминах. Успях да изградя национален отбор, успях да изградя един добър екип от треньори, съди, състезатели, който да работи в хармония. И успях да ги изведа на първото и единствено в историята европейско първенство, което те някога са виждали. Да, са виждали. Толкова лесно ли ти се случват нещата в живота? Защото по принцип на гимнастичките им е трудно. Много трудно ми се случват на мен нещата. С много труд винаги съм успявала. Никога не съм била от най-добрите, да ти кажа, но винаги съм си постигала целите с много постоянство. Кога успяхте да изплувате? Успяхме да изплуваме със съпруга ми, когато клуба вече се разви и когато той успя да стане каскадьор в Ирландия. С много упоритост успя да влезе в филма Валхала. И също преди това Викингите, ти сигурно си чувал за този филм. Да. И вече 3-4 години е в този бизнес в Ирландия. Така че ние в Ирландия финансово се чувствахме много добре. Аз от твоя страна, нали, имах спортния клуб, а той от негова страна се снимаше във филмите. Така че ние финансово бяхме обезпечени. Ние се върнахме в България заради нашите деца. Защо заради децата? Какво им липсваше на децата в Ирландия? Което ти намери в България, тук ме изненада. В Ирландия всичко е дадено на готово на децата. Има офицер, който се грижи за правата на децата. Аз като треньор нямам право да повишавам глас на децата. Трябва да си много мил с тях, трябва да ги попиташ. Искаш ли да направиш пагат, искаш ли да направиш нещо, което е трудно за тях. Не можеш да ги накараш на сила. И така, моите деца в училище се сблъскаха с едно отношение, което на мен много не ми хареса. Също така, те там имат закон за браковете с еднополови. Позволени са тези позволени еднополовите, да. Имат много различни виждания от тези в България и аз не искам моите деца да живеят в такава среда. А е мит, че в Англия, в Ирландия и в чужбина, нали, те могат да намерят много добро образование. За мен образованието, което нашите деца получават в България, е на много по-високо ниво. Когато се върнахте в България... Ами те си говорят на английски вкъщи, аз трябва да им се карам да говорят на български. И затова това е втората причина, поради която ние си дойдохме, за да научат български език, защото ние сме българи и не може те да говорят само английски. И когато видяха тази действителност навън, че нищо не им е уредено така, както им е уредено. Нищо не им е уредено, много им е трудно в училище, но аз много се радвам, защото те се развиват. Моите деца са като войници вкъщи. Не аз смятам, вече, да, че трябва да ги глезиме и не смятам, че те трябва да получават всичко на готово. Смятам, че едно дете трябва да си заслужи подаръка, таблет, телефон или каквото и да било.
не мисля, че трябва да им го даваме на готово. Или поне аз съм такъв родител. Между другото, голямата ми дъщеря успя да влезе в музикалното училище тук и вече печели награди от фестивали и така ние сме много горди родители. Тя се развива много добре. На колко години? Тя е на 15 години и тинейджърка вече. От друга страна в Ирландия има наплив от чужди, от имигранти, нали? И там беше проблем, не се знае какъв ще ми доведе вкъщи, като гадже. Представи си един ден да ми почука някакъв индиец или... Е, какво лошо има, бе? Нямам нищо против, ама все пак, нали, ние сме си българи и предпочитам да е с българин. Всичките трудности, през които минахте със съпругата, успяхте ли да съхраните така добрия брак? Той ме следва насякъде. Той дойде с мен в Ирландия, заряза си тук кариерата като каскадьор. Остави всичко и каза, че заминава с мене. Стига аз да се развивам, стига аз да съм щастлива, да запазиме брака си и аз го благотворя за това, което е. И да, един прекрасен човек е. Всъщност, Кристина, ти си пенсионерка, щастлива пенсионерка, нали? Ами то се казва, че съм получавам възнаграждение, не се води пенсия, нали? А олимпийска пенсия си. Ами да, получаваме ни така пари, които добре ми се връзват, защото в момента съм безработна в България, нищо не правя, разчитам изцяло на Ирландия все още. Идеята ми е да почна да седим в България, и с каквото мога да помогна на Българската федерация, ако те имат нужда от мене. Другата ми идея, която имаме, е да си отворя тук собствен клуб в България и да приложа това, което съм научила, тъй като аз завърших спортен менеджмент в НСА. Така че вярвам, че щом съм успяла в чужбина да създам клуб, който да бъде най-добър, не мисля, че ще ми е проблем в моята собствена държава да създам клуб и то да е добър. Къде са ти отличията, Кристина, къде ти е метал? Да ти кажа, въобще не знам къде са ми, някъде по кути. В нас никъде няма нито една снимка, нито един медал. Нищо нямам изложено. Стоят си така. Защото за мен е, как да ти кажа, не е важно какъв си бил, а е важно какъв ще бъдеш за напред. Нека да се опитаме да се развиваме. Не можем да лежиме на стари лаври и да стоим на едно място. За мен е важно да се развиваме. Една история на Краси Боев, нищо лично.